Paisii. О, неразумни юроде! Поради чето се срамиш да се наречеш българин? Или не са имали българи царство и господарство? Ти, българино, не прощай се. Знай свой род и язик. Паисий. 1762. 120 години. Тъмни, дълбоки. Там в дън горите атонски, високи убежища, скрити от лъжовни и мир. Место за молитва, за отдих и мир. Де се чува само ревът беломорски или вечни шепот на шумите горски. И у назвона тежки и набожният звън. В скромна килийка, потънала в сън, един монах тъмен, непознат и бледен, пред лампа жумеща пишеше наведен. Що драскаше той там, умислен, един? Житие ли ново, нов ли дамаскин, зафанато дълго прекъсван, оставян и пред кандилото сред нощ пак залавян? Поличби ли Божи записваше там? Слова ли духовни измисляше сам, за в чест на някой славен чудотворец, египтянин, елин или светогорец? Що се той мореше с тоя дълъг труд? Ил бе философ? Или беше луд? Или той канон бе тежък и безумен, наложен на него от строги и игумен? Най-после отдъхна и рече конец. На житие ново аз турих венец. И той фърли поглед любовен, приветен към то труд довършен. Подвиг многолетен, на волята рожба, на бдението плод, погълнала безшумно половина живот, житие велико. Заради което той забрави всичко, дори и небето. Нивга майка нежна, първенеца свой, тъй не е гледала, ни млади герои, първите си лаври, ни поетът мрачен своя идеал, нов, чуден, светлозрачен, и кът някой древен библейски пророк, ил на Патмос дивни пестинния строк, кога разкривал е въз гладката кожа тайните на мрака и волята Божа, той фърли очи си разтреперан бляд към хаоса тъмни, към звездния свят, към бялото море заспало дълбоко, и вдигнате с листи и викна високо. От днеска нататък българския род история има и става народ. Нека той познае от моето писание, че голям е той бил и пак ще да стане, че от славния Будин до светия Тон бил е припознаван нашия закон. Нека всякой брат наш да чете, да помни, че гърците са люде хитри, вероломни, че сме ги бласкали и не един път, и зато и не можат нази да търпят, и че сме имали царства и столици, и от нашата рода светци и патрици, че и ние сме дали нещо на светът, и на всички словене книги да четат. И кога му викат българино бесно, той да се гордее с това име честно. Нека наш брат знае, че Бог е велик, и че той разбира български язик, че е срам за всякой, който се отрича от своя си рода и при гърци тича, и своето име и Божия дар зафърля безумно, кът един товар. Горко вам, безумни овци заблудени, с гръцка отрова, що сте напоени, дето се срамите от вашия брат и търсите пища в гръцкия разврат, и ругайте грешно бакини си кости, нашите нрави, че те били прости, та не вашето племе сран нанася вам, о безумни люде, а вие сте му срам. Четете да знаете, що в стари години по тези земи славни вършили дедини, как с много кралства имали събран и била велика българска държава, как свети Борис се покръстил в преслава, как е цар Асен тук храмове градил и дарове пращал, кой бе Самуил, дето си изгуби душата в ада, покори Дорацо и влезе в Елада. Четете и знаете кой бе цар Шишман и как нашето царство сториха го плян, кой би Иван Рилски, чието свети мощи чудеса се славят до тоя ден още, как се Крум преславни с Никифора би и из черепа му руйно вино пи, и как Симеон цар угрите прогони и от Византия приема поклони. А той беше учен, философ велик, и не се срамеше от своя език, и кога нямаше кого да надвива, той пишеше книги, за да си почива.
Четете и знаете, що съм аз писал. От много сказания и книги събрал. Четете, о, братя, да ви се не смеят и вам, чужденците, да не се гордеят. Нави моята книга. Тя е вам завет. Нека се преписва и множи без чет и пръска по всички поля и долини, де българин страда, въздиши и гине. Тя е откровение, Божа благодат. Млади и прави мъдър, а стария млад. Който я прочита, няма да се кае. Който знае нея, много ще да знае. Тъй мълвеше тос мъж в килията скрит, с поглед умислен, в бъдещето впит, който много деня утрин ни пропусна, но пачето перо нивга не изпусна и против канонът и черковни извън работеше без отдих, почивка и сън. Тъй мълвеше преди 120 годин, тос див светогорец, за рая негоден, и фърляше тайно през мрака тогас най-първата искра в народната свяст.